пътиланци. Добър вечер от мен, Йорданка. Днес ще ви представя спортните новини. Вчера по време на детската йога децата постигнаха много голям рекорд по шпагат. Пламен пада от люката, затова Веско ще ви разкаже журналистът. Здравейте от мен, аз съм Веселин. Тук е до мен Пламен. Какво стана? Заради тази люка се надрах много зле. Защо стана? Защото бях прав и люката беше много силена. Какъв съвет бихте дали на децата? Да внимават много с тази люка. Данче, това е от мен. Вчера на играта по скачане децата на училището Димитър Екимов постигнаха много добър резултат. Това бе от мен, Йорданка. Оставам ви с времето на русалските пътиланци. Русалски пътиланци.